Добре, здравейте, аз казвам Елена. Елена Хаджисотирова, консултант съм към Институт за международно образование и съм тук благодарение на моите любими студенти, които са били по нашата програма и които организираха тази презентация, за което много благодаря. Преди да започна да ви... Нали, първо, нали няма хора, които не са българи? Добре, защото говоря на български. А, не, non-Bulgarian. Защото тя е на английски, ама ще говоря на български. Колко от вас знаят за тази програма? Да ме ориентирате. Добре, има ли някой, който не знае за тази програма? Добре, има ли някой от вас, който вече е започнал да започнал да попълва апликейшена? Добре, хубаво. Има ли някой, който е кандидатствал миналата или по-миналата година? Добре, идеално. Значи няма да има хейт към мене. Добре, хубаво. Ами, благодаря ви, че сте тук. Предполагам, че сте уморени, така че аз, моята цел е да е много easy going тази цялата презентация. Искам да ви разкажа като цяло за програмата и за това защо правим тази програма. Искам да ви разкажа малко повече за скучната част, която е свързана със самото кандидатстване. Съвсем накратко ще ви разкажа в щатите самата програма каква е, обаче като детайли и като интересни неща от самата програма ще остава това на тези, които вече са били по нея. И съответно ви предлагам максимално много въпроси, каквото имате да питате тях за самата програма. Така, голямата програма се казва Bulgarian Young Leaders Program. Това е програма, която стартира в България 2009 година. Чували ли сте за Фондация Америка за България? За момент забравих къде съм. Фондация Америка за България, нали, стартирайки своята дейност тук, реши, че иска да инвестира в образованието и в to build capacity на младите хора в България и съответно се свърза с Institute of International Education. Това е най-големия институт за международно образование, базиран е в Щатите, headquarters е в Нью-Йорк. И те разработиха, тогава през 2009-та, разработиха тази програма Bulgarian Young Leaders Program. Като целта на програмата беше тогава да има, нали, подпрограми, които да са студенти, но също така да има и програми, които са свързани с професионалисти в различните сфери. Първата година имаше програма, примерно, за професионалисти от сферата на екологията. И имахме специално обучение за еколози. Впоследствие, сега към днешна дата, има само една програма за студенти. Това е тази, защото е супер успешна и те самите виждат какъв ретърн имат от тази програма. А другите програми са към професионалисти в различни сфери. Аз ще ви разкажа малко повече за смисъл за това след малко. Това е излишно. Тук съм заради SEP, Summer Entrepreneurship Program. Както ви казах, това е според... Значи, това ми е най-любимата програма. Не защото говоря тук пред вас, но просто наистина ми е най-любимата програма. Тя е единствено и само за студенти, които учат редовно. Има ли някой, който е задочно? Yes, добре. Има ли някой, който е първа година? Хубаво е да знае. Значи, имате преимуществото да знаете още от сега и да си събирате още от сега препоръките. В смисъл, тази година няма да може да кандидатствате, обаче до година ще може да кандидатствате. Програмата се администрира от АИ, на който консултант съм аз. Администрира означава, че ние... аз идвам, говоря си с вас, общуваме, пишеме си имейли, рекрутваме ви, след това правиме целият процес по избор на кандидатите. Заповядайте. След което подготвяме всички, които са избрани за заминаване. Моите колеги в Щатите поемат цялата програма в Щатите. И след това се връща тук и по принцип продължавате пак с мен да си работите, защото аз продължавам да съм в контакт с всички, които са завършили по нашата програма, но ще ви разкажа малко по-късно за това. И цялото това нещо изцяло се финансира от Фондация Америка за България. Както ви казах, много накратко, значи SEP
ще ви разкажа повече. Другите три програми, които ви казах в началото, че са ориентирани за професионалисти, едната е в сферата на правосъдието. Изпращаме прокурори, съдии и адвокати на обучение в щатите за обмен на различни практики, които са свързани с правосъдието, за борба с корупция и така нататък. Много е интересно обучението. И за втора година подред е отворено и за адвокати. Така че, според мен, всички, които минават през това обучение, след това се връщат, продължават да работят, нали, тук в България и всички са доста позитивно, с доста позитивни отзиви от това обучение. Третата програма е за учители. Изпращаме в щатите, в Нью-Йорк, в Колумбия Teachers College, учители всяка година, които им показваме и ги обучаваме на това как могат да преподават интерактивно в класните стаи, как да използват технология в техния учебен план, защото опита ни показва, че колкото по-интерактивно и по-технологично преподаваш, толкова повече учениците започват да те слушат и всъщност наистина научават много повече от тебе. И тази програма вече я правим за втора година и през времето установихме, че колкото и да обучаваме едни учители, ако техният директор не е наясно с това всъщност какво се случва, общо взето наливаме от пълно в празно. И затова тази година за първи път правим нова програма, която е за директори на училища, като целта ни е отново да им покажем на директорите колко е важно техните учители и съответно училищата им да се развиват интерактивно, да преподават интерактивно и да се опитат малко повече да разчупат обстановката, да не е такава суха, както подозирам много от вас са изпитали в училище. Тази СЕП сега ще бъде пета година. Малко снимки исках да ви покажа. Това е първия ни СЕП. Това са ми така наречените зайци. Те просто се довериха и отидаха без да знаят къде отиват, защото нямаше никой, който да им разкаже всъщност за програмата. Това са 2011, 2012 и 2013. Тук има петима от 2013. Иво, Тео, Тити, Крис и Стоил. Ники тук ли е? Не. Добре. Защото щях да ви кажа, че той беше от 2012. Така, значи накратко, програмата е 5 седмици, лятото, заповядайте. Периода е началото на юли до към 10 август, плюс-минус няколко дни, зависи от програмата и от билетите, които се закупат. Всяка година програмата се предлага за 30 участника. Тези участници нямаме определена квота от примерно 5 от AUBG, 5 от Софийския и така нататък. Нямаме квота момичета-момчета, нямаме квота съответно дали са трета, четвърта или магистър. Просто избираме най-добрите 30 всяка година. Обучението аз го наричам като мини-MBA програма, но е предлагано по такъв начин, че не е непременно изискване студентите, които са в това обучение, да учат в момента примерно бизнес или предприемачество или икономика. Има ли някой, който учи нещо, което е съвсем различно от тези неща? Може ли да кажеш ти какво учиш? Журналистика. Идеално. Идеята е, че всеки, който, независимо от това каква специалност учиш, ако имаш предприемачески нюх и искаш да направиш нещо, което е свързано в сферата на предприемачеството и лидерството, тази програма е супер подходяща за теб и ще ти бъде много интересна. Така че нямаме изискване да са само бизнес специалности. Това са предварителните критерии, на които трябва да отговаряте, за да може да кандидатствате. Аз с въпроси, за да ви разсъна на малко, покрих част от тях, но като цяло от втора година нагоре. Има ли магистър? Не. Добре. Значи само първа година не може да кандидатства тук. Трябва да сте редовно, да учите в акредитиран университет в България. Трябва да имате добър успех. После ме върнете на въпроса за добри успех. И, както ви казах, трябва да имате потенциал към лидерски умения, предприемачески нюх, да се интересувате от това нещо.
Тук ще отворя една скоба, защото това е много важно. Тази програма в никакъв случай не е екскурзия. Значи, тази програма в никакъв случай не е подобно на work and travel или каквото и да било, което може да сетите за щатите. Тези 5 седмици са наистина много интензивни. Абсолютно всичко, както ви казах, е финансирано и покрито от Фондация Америка за България. И това за мен е, не ви го казвам, защото трябва в момента да промотирам програмата, но това наистина е един невероятен шанс за всеки един млад човек, който иска да допринесе към своето професионално и лично развитие. Като оставим на страна това, че примерно програмата ви показва по много различен начин, що е предприемачество, как е станало в щатите, как там мислят, защо така мислят, как преподават, как менторстват. Програмата предлага невероятни възможности първо за нетворкинг между тия 30 човека, които са там. Второ, за чисто, дори от чисто психологическа гледна точка за това как по-добре може да си подобрите уменията да работите в група, да обменяте контакти с местни хора там, които са не само професори, ами вие ще срещнете страшно много хора, които са, примерно, бизнес ангели, инвеститори, хора, които са стартирали стартъпи, обаче са фалирали, или такива, които в момента стартират и са в началото. Има и такива, които вече са доста напред с материала. Стараеме се да правиме срещи в смисъл, примерно, Google, Facebook и така нататък. Просто идеята ни е като цяло не е, идеята не е само да се развие един бизнес план, да се върне дадения човек от тази програма, да започне този бизнес план в България и да стане милионер. В смисъл това, дай Боже да стане, защото това би било страхотно за моята работа, обаче не става. И идеята ни е по-скоро някакъв майндсет, който да се промени. И наистина, според мен, за да кандидатстваш по тази програма, трябва наистина просто ти самия да знаеш какво тази програма би ти помогнала и по какъв начин би ти допринесла за твоето развитие. Не дейте да кандидатствате за нея, ако искате просто да отидете за 5 седмици в щатите, защото хем вие няма да сте доволни от това, което ще получите, хем ние няма да сме доволни за това, че сме инвестирали пари в някой, който не си използва ресурсите както трябва. Програмата е разделена на 3 модула. Аз ще ви разкажа много накратко за тях, защото те са тези, които ще ви разкажа много по-подробно за всеки един от модулите. Първия модул винаги го правим в Нью-Йорк. Той е в рамките на седмица, 7-8 дни. И първоначално имаме за цел малко да се усъфирясате, малко да се аклиматизирате. Има така доста културни неща, защото колко са били в щатите? А в Нью-Йорк? Добре. В Нью-Йорк е много хубаво. Има много неща, които да се видят. Така че като цяло се опитваме малко, нали, да хем да ви адаптираме, хем да ви покажем най-хубавото от Нью-Йорк. Този модул е изцяло практически. В него няма никакви лекции, никакви занятия, но е изцяло изпълнен с, както ви казах, хем културни, хем страшно много срещи. Значи там се ходи много пеша, ходи се по страшно много срещи и се срещате с страшно много хора. Това е модула, в който тези 30 човека, които са там, започват вече много добре да се опознават и да знаят кой с кого може да работи и как може да работи. Защото вече отивайки във втория модул, той е в Babson College. Кой е чул? Добре. Това е, се води номер едно колеж по предприемачество в щатите. Намира се в Бостън. Уникално е като място. Общо взето е, може би, мястото мечта за това да умееш да се концентрираш и да правиш това, за което си отишъл там. Условията са страхотни и съответно всичко, което се очаква, нали, от тези 30 човека е наистина да се потопят в това, което учат там. Това е най-дългия модул, той е в рамките на 2 седмици. През деня имате лекции, като лекциите са много интерактивни, не се седи само да се слуша. Имате и доста групова работа. Като цяло тези 30 човека се разделят по групи, като примерно групата е между 4 и 6 човека и всяка една от групите работи по собствен бизнес план. В Babson
това, което професорите там, които между другото са уникални, и те не са само ваши професори през деня, но след това са и ваши ментори, защото когато работите по групи, те ви помагат и ви съветват кое съответно нещо трябва да се направи по-добре или как може да го доизкусурите. В тази работа по групи, това е, нали, идеята, че всяка една група от началото до края разработва своя бизнес план, който е съпътстван с страшно много презентации, страшно много работа в групи, страшно много нерви. Това е мястото, където казвам, че всеки един започва много да осъзнава, дай Боже, да подобрява своите умения за работа в група, защото, повярвайте ми, много е трудно. Това е място, където имаме рев, имаме караници, имаме раздяли, хората се пръсват по други групи. Дай Боже това да не става, защото вече малко ми писва. Но като цяло там се случва същинската работа. Третия модул, сега миналата година беше в Сан-Франциско, по-миналата беше в Майами, по-миналата беше в, пак в Сан-Франциско, но в Бъркли. И той всъщност съчетава всичко, което сте придобили като умения и опит и работа от предишните два модула, плюс допълнително правим и още срещи с, примерно, инвеститори, бизнес ангели, които изслушват вече почти готовите ваши бизнес планове и ви дават фидбек. Разбира се, че има възможност, ако се представите много добре, някой много да ви хареса и да каже, аз ще ви финансирам вашия бизнес план. Както ви казах, стискам ви палци. Това между другото го има и в нашия сайт, така че аз няма да се спирам по-отделно на всяко едно нещо, но като цяло с моя колега сме се опитали да разбиеме най-важните functional и business skills, които смятаме на 100%, че бихме ви дали като умения от това обучение. И знам, че много от вас ги учат и ги знаят тези неща, обаче по-различен е подхода там и винаги има нещо ново, което да се научи. Те мисля, че ще потвърдят моите думи. Фундацията покрива всичко. Тези, които отидат на това обучение, ще трябва да имат в себе си пари за лични разходи. Ако искате да си купите мак или дънки или каквото и да било там. Но иначе като цяло всичко от храна, спане, път, застраховка, всичко е покрито. Сега, за апликейшена. Понеже знам, че някои от вас са почнали с апликейшена, предполагам, че ще имате конкретни въпроси, ако искате след това да ми ги зададете. А за тези от вас, които не са започнали с апликейшена, съвсем накратко ще ви разкажа. Като след презентацията, каквито и въпроси да имате, ми пишете и аз веднага ще ви отговоря. Имаме онлайн апликейшън. Той за вас, бидейки в AUBG, е много лесен. По принцип, срока за тази програма тази година е 3 февруари. Имате предостатъчно време. Моя съвет и молба е все пак да не започвате на 2 февруари. Самия апликейшън, като изключим есетата, смятам, че не е труден. Смятам, че особено на вас, работейки нон-стоп на английски език, би ви бил доста лесен. Мисля, че в порядъка на 3-4 часа спокойно може да се попълни. Обаче, има 3 есета. Едното е кратко, другите 2 са по-дълги. Те са много важни. И тези есета наистина се четат. И затова съветвам всеки един, който реши да кандидатства, да се регистрира още сега, да ги погледне и да си даде малко време да помисли. Важно е след това да си ги напишете вие, да са ви от вас, в смисъл от вашата гледна точка, защото определено с годините смятам, че смея да твърда, че се познава кога едно есе е написано просто копи и пейст, защото така трябва да се напише, и когато е написано, нали, от човека, който си подава документите. Заедно с този онлайн апликейшън имаме 2 допълнителни неща, които трябва да направите. 2 препоръки. Препоръките са
две и са онлайн. Трябва да регистрирате през SEP онлайн апликейшена, си регистрирате двамата човека, които ще ви пишат препоръки, като те получават имейл от нас. В имейла има темплейт на препоръката и на български, и на английски. Съответно, ако решите да ползвате препоръката на някой, който е чужденец, попълва на английски. Препоръките ви съветвам да са от хора, които ви познават и могат да напишат добра, хубава препоръка за това, защо вие сте подходящ за тази програма. Значи, не е необходимо препоръките да са ви от двамата най-велики професори в този университет. В никакъв случай. Може да са от асистенти, може да са от професори, разбира се. Може да са, ако работите от ваши работодатели. Ако сте работили, примерно, миналата година някъде пак. Ако през лятото сте карали някакъв стаж някъде. Просто помислете за хора, които не може да са ваши роднини и близки, но наистина нека да са от хора, които ви познават, а не примерно просто да напишете едно изречение. Той е подходящ за програмата, защото смятам, че има бизнес умения. В смисъл, това не е добра препоръка, определено. Академична справка, слава Богу, тук е много лесно това да се направи. Елате да видите какво е в другите университети. Малката подробност и разлика от миналата година е, че тази година академичната справка трябва да ми изпратите в оригинал на хартия по пощата. Като идеята е, че това трябва да го направите до 3 февруари. В смисъл, пощенското клеймо трябва да е 3 февруари. Моя съвет е всеки, който реши да кандидатства, да отиде и да помоли за академична справка. Аз знам, че тук излизат в рамките на няколко дни. Доколкото зная, даже понеже вече получих няколко академични справки от вашия университет, даже мисля, че университетът директно ги праща към мене. Така че това е в смисъл при вас, ако това ви успокоява, това е най-лесният вариант и вие сте на най-доброто място от към академична справка. Ако, примерно, в момента сте трета година, втори семестър, ни трябва академична справка от първата, втората година и първия семестър. Вече излезнали ли са ви оценките от първия семестър? Всичко е вписано в системата. Да, значи, още повярвайте ми, много сте добре. Последното е един certification form. Това е последната страница на нашия онлайн application. Просто трябва да го принтвате и да се подпишете и да го аплоудвате обратно. Това означава, че това, което сте написали вътре, отговаря на истината. В смисъл, това е най-лесното. 3 февруари 23.59 е срока. Имате много време. Бих се радвала да съм направила тази презентация по-рано, ама ви е много дълга коледната ваканция и просто няма как да стане. Съвсем накратко таймлайна, за да се ориентирате горе-долу. След като изтече дедлайна, комисия преглежда всичките апликейшени и през март месец викаме шортлистът. И ги молиме да дойдат на интервю и на TOEFL. Колко... Не, всъщност, вие всички ли сте карали TOEFL? Не, значи... Сега, само да ви кажа нещо важно. В онлайн апликейшена имаме, мисля, че е стъпка 6, примерно, или 4, не знам, за TOEFL резултат, понеже много хора не са карали TOEFL. Напишете си вътре вашия TOEFL резултат и датата, в която сте го карали. Ако сте го карали и ви още валиден, значи ако сте го карали в рамките на 2 години до март, ще ви освободиме. Обаче, ако не е валиден, ще ви накараме. Обаче, хубавата новина е, че освен интервю, което е много френдли интервю с нашата комисия, ви правиме TOEFL ITP. Някой знае ли за TOEFL ITP? Колко сте млади? Това е TOEFL от моето време. На хартия. Не, много е лесен. Значи, няма да го дискутирам този TOEFL във вашия университет. Просто ще си губене на 2 часа, но както и да е. Съжалявам, това са ни правилата. Април месец казваме кои са 30-те човека, които са избрани по програмата.
юни месец правим един pre-departure workshop с тези 30 човека, плюс с викаме и някои от старите. За да може малко повече да ви разкажа за програмата, аз и моя шеф сме там. Разказваме ви вече в детайли за самата програма, като цяло ден по ден, нали, какво ще се случва. И, както ви казах, началото на юли месец, 30 човека към летището. Това е в общи линии процеса. Това е на тези неща, които ви раздадахме, навсякъде има сайта. Ако влезете в Google и напишете Bulgarian Young Leaders Program, това ви се появява като първи сайт. BYLP@ai.org е мой имейл. Пишете ми и аз много ви благодаря. Това беше скучната част от презентацията. Имате ли някакви конкретни въпроси относно апликейшена, преди да дам думата на всъщност интересната част? Да. Относно това, ако сме отдържали преди повече от 2 години, няма смисъл да изпращаме каквито е да било документи. Може да си напишете резултата, ама няма смисъл да ми изпращате. Защото ако сте го държал, ако ви е още валиден, трябва да ми изпратите принтскрин на резултата ви по имейла, за да знам да не ви викам на интервю, ако вие сте сред шортлистнатите. Вие имахте въпроса? Да, принт. Не съм сигурна дали в JPEG ще го приеме, ама... Ми пробвайте, може и да може. Не съм сигурна дали в JPEG трябва да пробвам да ви кажа, ама може и да може, не знам. Става. Ама все пак така да го снимате, че да ви се вижда подписа. Аз имам един много скучен въпрос. Не може да е по-скучен от това, което... Значи там има една секция, в която се пита за предишни учебни заведения, но не съм сигурна дали това се има предвид предишни университети, в които сме били или трябва да включваме... Гимназии. Ами, не, аз бих казала от 7-ми клас нагоре. Значи гимназията трябва да... Ами да, ние това сме го направили просто защото има много хора, които са примерно първи или втори магистър и тогава ни е интересно да видим преди това, примерно къде си карали бакалавъра. Но примерно вие, според мене, напишете си хай скула и съответно, нали, сега и UBG. Още? Внимавай. Ако имаме TOEFL резултат, няма да има нужда в интервю, така ли? Не, няма да имате TOEFL ITP. Не, интервюто си е сигурност. Ако стигне до полуфинал, интервюто ви е в кърпа вързано. Но не трябва да ви притеснява интервюто. Да. Колко кандидати имаш много? Миналата година имаше около 300 човека, които си бяха регистрирали и бяха започнали да попълват. От тези кандидати малко под 200 бяха с complete application. Complete значи, че са изпратили и препоръките, и академична справка, всичко. От тях половината се викат на интервю и на TOEFL. И от тези 30 човека отиват по програмата. Но миналата година имаше най-много от всички години до сега от AUBG. Така че не се знае. Кандидати или приети? Не приети. Просто сте силни. Това е. Добре, искате ли малко да ви разкажат тези 4 хубавци за самата програма и това какво те са взели от нея? Защо са кандидатствали? Що им е било полезно и интересно? И съответно да ги питате тях, това трябва да го дам на който говори. Айде. Малата, станете тук. Аз всъщност искам само 2 неща да ви кажа. Едното е, че самият факт, че познавам Ели, е достатъчно голям бонус. И другото е всъщност за апликацията. И то е, че на мен ли ще ми отне 3 седмици да напиша 2 писма по 750 думи. Наистина...
Добре, с 1000, значи, което също може би да е по-лесно. Това, което исках да кажа, че... Двете сета, в принцип, миналото година бяха по 750 думи. Аз изписах към 3000, просто защото е труд. Малко са, разбирате ли? Това, че са 1000, мисля, че във ваша полза тази година. Така че, take your time. Три дни не съм ги писал всяка вечер, но три седмици, но три седмици им отне да измисля това, което искам да напиша. Това е едното нещо. Другото за програмата е... Предполагам, ще ви дам вие започнете. Аз просто не знам откъде започна аз лично. Ако имате нещо... Аз това, което искам да кажа за СЕП е, че всеки път, като чуя СЕП и всеки път, като си помисля за СЕП, ме обзема една такава емоция и просто не знам, просто няма думи, с които да опишеш това, което ти се случва през 5-те седмици в щатите. И другото, което е, че като заминавахме през лятото, и аз си мислех, нали, защото тук всички сме в 1001 клубове, кой е президент, кой е менеджер, кой... знаете, да. И като заминавах, нали, си мислех, аз знам толкова много, знам да работя в екип, знам да правя това, знам как да правя селс, знам да правя другото. Обаче, като отидох там и видях, че има още 29 човека, които си мислят, че и те знаят супер много. И всички бяхме там. И в същото време се оказа накрая, че толкова много минаваш през толкова много и проблеми, и тренинги, и нали, всичките неща. И най-накрая се оказва, че всъщност не си знаел чак толкова много, колкото си мислиш, че си знаел. И след това, като свърши всичко и осъзнаваш през какво си преминал. Така, благодаря ти. Аз съм се опитвал много пъти да разказвам какво е СЕП, но винаги ми се струва, че е много по-хубаво човек да изпита това, което се случва с теб, когато отиваш през 5-те седмици, когато мама и тата те изпратят на летището и след това се върнеш и ти кажат, че всъщност си съвсем различен човек и това го виждат останалите хора. Програмата е страхотна за хора с голямо его като мене, защото много бързо слизаш на земята и разбираш, че колкото си мислил, че много знаеш, всъщност нищо не знаеш. И че твоята дефиниция за успех всъщност е изключително повърхностна и там наистина виждаш какво са наистина успешни хора. И наистина се стремиш да бъдеш като тях, наистина се стремиш да научиш какво всъщност се случва в истинския свят, защото никой от нас не е готов да се срещне с това все още, което се случва на този навън след университета. Какво се случваше? Почвахме в 9 часа сутринта и приключвахме работа 8 ли? Да, окей, става си скъпеш да хапнеш и приключвахме в 4 часа сутринта. Така че това с екскурзията беше изключително правилно, работата беше изключително готина, изключително интересна, която всъщност не е да четеш лекции по strategic management и да пишеш куизове, беше да се разкараш до центъра на Бостън и да питаш определени хора какво смятат за твоята идея, как могат да са ти полезни, да настройваш интервюта, да презентираш пред различни хора, които разполагат с капитали близо до 1 милиард, да ги убеждаваш да ти дадат 5, 6, 10 милиона, защото ти си правилният човек да направиш това. И виждаш всъщност как работи цялата система. Най-важното е запознаеш се с едни невероятни 30 от 29 човека там. И наистина се променяш много, много като човек. Бих казал, ставаш много по-земен, много по-мотивиран и имаш много по-добри качества като едно пълноценно човешко същество. Така че това беше. Аз мисля за много добър, много велик преди да отида. Отидох и също забрах, че въобще не е така. Така че мисля, че един начин човек наистина да преоткрие себе си. Това е най-важното за програмата. Благодаря, Тео. Но има няколко неща, които аз мисля, че е хубаво да знаете за там. Първо, аз не съм облечен така, за да съм много хубав. Когато бяхме в Бостън, т.е. в Бабсън, и работихме усърдно за 2 седмици, трябваше да сме облечени така. Това му викат бизнес casual, т.е. не съм с вратовръзка и с костюм вече, но обзето трябва да си облечен хубаво, не може да си с дънки и така нататък. И причината за това не е да е снобарска обстановката или нещо такова, но там се държи на професионализъм. И ни, като едни млади хора, които ще излязат да работим скоро, ни трябва да ни е удобно да работим облечени така, защото това е уважение към себе си и към работната обстановка. И след време забравяш, че си облечен така, но не, това е хубаво да го знаете. Друго, което е, след като свърши програмата, тя не приключва до там. Ели, за това нали мога да кажа? Добре. Добре.
Значи, след като свърши програмата, всички хора, които са били част и от тази програма, и от другите, които спомена Ели, за адвокати, за директори, за учители и прочие, всички тези хора, те стават членове, ако желаят, на една асоциация, която се казва ABLE. Тя е съкратена от Association of Bulgarian Leaders and Entrepreneurs. Това ще чували за ABLE? Добре, това е единствения начин да влезете в ABLE. Така, това е да, единствения начин да влезете в ABLE и те имат различни инициативи. Никой не те кара да правиш нищо, ако не искаш. Но това, което е основното, може би, за ABLE, е, че когато аз се чуех дали да кандидатствам или не, Ники Герджиков, който работи в момента в Admissions и е бил в SEP 2012, т.е. преди нас, той ми каза, братле, това е едно от тези изживявания, дето не мога да се опишат, изобщо не се чуди дали да кандидатстваш. И единственото, всъщност основното, освен много други неща, които ABLE ти позволява да направиш, е цялото това изживяване, което имаш, за което виждате, че ние много сме емоционални, когато разказваме за него. Те продължават да ти напомнят за всичкото вдъхновение, което си усещал за това да създадеш нещо, което да помогне на хората или да промени света по някакъв начин. И отделно от това, може би, ще ти открие много други възможности. Така че не свършва само с програмата това да идиш на програма. Може би малко повече неща за това какво се случва точно на самата програма. Значи имаме лекции, срещаме с много успешни хора. От тези 30 човека, поне при нас беше, се разделихме в 5 отбора по 6 човека и всеки от тях трябваше да работи по собствен проект, в който да прилага всичко, което ни преподават професорите. И всъщност имате една стаичка, която е долу-горе, не знам, може би от тук до стената, до тело някъде. Имате една маса вътре и столове около нея. Имат си телевизор, имат си бели дъски, имат си листа. И това е вашия breakout room, където можете да си пишете, да си рисувате, да обсъждате, да си викате, да се ядосвате и да седите до 2-3-4 през нощта, доколкото си искате. Не е тайна, че всъщност са някои от отборите. Просто хората не можаха да се спогодят и се разделиха. Което няма нищо лошо, ако така е трябвало да бъде. Но наистина това показва, че може би понякога си мислим, че можем да работим в отбор, но може и да не е съвсем така. В моя отбор поне, аз имах късмет, мисля, че така не се карахме много, но когато вече сме седяли няколко нощи подред и на мен вече толкова ми е писнало дори да чуя за проекта ни, имаше хора, които, когато аз трябва просто да ида легна и да спя, или пък Стоилчо, ако заспиваше вече на масата, е така, тези хора, те ще продължат да работят, дори ти да не можеш повече. И ти ще направиш същото заради тях. И наистина научаваш какви са динамиките, когато работиш с хора в отбор. И е наистина много хубаво. Накрая, след като свършихме в Сан-Франциско, се върнахме пак в Нью-Йорк. Ходихме в Six Flags, което е най-големия увеселителен парк в света. Един ден изкарахме потни, мокри и надрусани с адреналин, което беше просто супер. Сме се пускали на огромни влакчета. Като турист аз успях да видя наистина много неща. Видях колко е красив света и на източното, и на западното крайбрежие. Като човек успях да видя колко невероятни хора има по света. Хора, които са постигнали много и пак са човечни. Имаше основния професор там в Бостън, който ни даваше лекции. Той видя, че бях нервен нещо и ми каза Go outside and take a jog. Просто той видя, че съм изнервен. И аз излязох в 12:30 в най-голямата жега и отидох да тичам 3 обиколки. И ми дойде много добре, но въпросът е, че тези хора, те не гледат просто на тебе като учител и ученици. Те наистина искат ти да разбереш за какво става на въпрос. Там и това са хората, които ти променят начина на мислене. И трудно ми е наистина да го опиша в думи, това казват най-много, че ще ти промени начина на мислене. Дори да не запомниш много от конкретиките, които ти преподават там, като финанси или селс, или дори не помнят точно какво е било. Но наистина променя по някакъв начин, може би, и за всеки е различно начинът, по който го променя. За мен е поне аз се питам, защо правя това нещо? Защо аз съществувам? Защо този бизнес съществува? Защо искам да направя това нещо, което искам да направя? Което е нещо много основно, но все пак. Та,
Може би моят съвет за вас е, не се притеснявайте да кандидатствате. Аз когато кандидатствам за нещо, много се притеснявам, защото трябва да пиша есета. Това означава да се питам наистина какво искам да напиша, което, както Шипочки каза, това е трудно да разбереш какво наистина искаш да кажеш. И може би едно от хубавите неща, които се случи там, е, че ще разбереш какво искаш да кажеш. Поне някаква насока ще имаш. Или поне ще пробваш да разбереш какво искаш да кажеш, какво искаш да направиш за света. Ако случайно идите на интервю, на среща ви ще има 6 нормални хора, няма да искат да ви накажат или нещо такова, и такива нормални хора ще ви четат апликейшените. Така че, когато си пишете есета, просто гледайте да предадете кои сте вие и какви идеи имате. И защо сте правилни за програмата. Значи имаше 6 точки тук и то ги има и на уебсайта. 3 от тях те са технически. Дали сте студент или коя си година, дали сте не знам си какво от тях. Или си да, или си не. Другите 3, те са дали имаш leadership и entrepreneurship skills, дали искаш да даваш обратно на community-то и още нещо беше. Те неща, точно от тях ще покажете, като си пишете есетата. Тоест, вие във вашата есета, следейки точно тези 3 точки, трябва да покажете, че имате leadership и entrepreneurship skills или поне сте готови да ги научите и че сте готови да давате обратно на community-то и там каквото друго пише. Така че, когато си пишете есетата, на това трябва да отговорите. Ако идете на интервю, хората, както казах, са нормални на среща ви. Сега може и да не е така, но аз съсетих едва след програмата, че на интервюто преди програмата имам чувство, че се опитваха да ме провокират. В смисъл, има 6 човека на срещата и ти седиш на един стол и те са, може би, е там на втория ред или на третия ред. Те седят на срещата и някои от тях са е така вече и са ядосани или нещо такова. Сгледат, другите нали са се усмихнати е така. Не знам дали са с мен или дали играят на good cop, bad cop. Но някои от тях ще питат, те те питат каква е идеята за бизнес, защото това е едно от есетата. И ти им казваш, нали, те, ама еди какво си те питат. И ти отговаряш. И те, ама не, ама еди какво си. И може би те се опитат да те провокират малко, не за да видят колко си наясно, защото е очевидно, че не си станал милионер с тази идея още. Но това, което те искат да видят, е, че ти можеш да извлечеш максимално от тази програма. Защото като видиш там, тело хубаво, че отишъл, ти беше кандидатствал веднъж и не те взеха, нали? Обаче втория път го взеха. Извинявай, ако... Но въпросът е, че тези хора, те искат да видят, че ти можеш да извлечеш максимално от това, което се случва там. И за да направиш това, ти трябва да можеш да слушаш. Не трябва да имаш 2 уши и 1 уста, са казали хората. Трябва да можеш да слушаш, защото голяма част от това там е ти да застанеш с целия си отбор, да представяш пред тези хора и те след това ти кажат колко си го сбъркал, колко не е както трябва. И това може би е неприятно, гледам на снимки след презентация, всички седят те така, което означава, че този знак, този жест е, нали, опитвам се да си опазя идеята. Ама истината е, че беше много зле. Обаче веднъж ще е зле, втори път ще е зле, обаче тези хора ще ти кажат, направете това и това и това, ще ви свържат с хора, стоючо ни свърза с някакви хора там от някаква си компания, те ни казаха туй, но и нали. Наистина се учиш как да правиш нещата и трябва да можеш да слушаш на срещите, като ти говорят и да се учиш. Така че ще видите много красиви места, ще срещате много готни хора и наистина не може да се опише това нещо с думи. Но ще бъдете горди със себе си, ако идете на това нещо. Ще ви бъде приятно, ще бъде трудно. Аз не съм се забавлявал толкова много през живота си и не съм работил толкова здраво през живота си. Така че не се притеснявайте да кандидатствате. Не е страшно. Наистина те са някакви есета там по 1000 думи. Ние пишем пейпари тук деня преди да трябва да ги предадем. По 3-5 хиляди думи, така че ние сме окей с това. Напишете на тези хора, защо искате да идите, защо мислите, че сте правилни за това нещо и надявам се, може би другата година, вие да говорите тук и вие да не можете да обясните за какво става на въпрос. Благодаря. Да, има на Ели. Да, имаш въпроси към тях, защото това, което ви казвам. Като повече детайли за интервюто, не давам да се разказват. Пред мене. Добре, ти само искаш нещо да кажеш и след това искаме да ви пуснем един клип, нали? Да, добре. Аз искам само да ви кажа някои неща. В началото наистина не бях сигурен къде да започна, иска да чуя какво ще кажат те.
И между другото, Стоилчо също ми е много интересно какво ще каже. Предполагам, после на автор партито. Значи две неща. Едното нещо, което според мен е най-важното нещо, беше са 30-те човека, с които отидохме, които бяха същите като мен и предполагам същите като вас. Значи това са 30 човека, които са едни и същи в едно отношение. И това отношение е, че те със сигурност могат да бъдат ваши много добри приятели. Това е едно нещо. С тия хора много добре ще се разбирате и ще работите през цялото време. И за мен това е, когато някой ме опита дали съм се запознал с някой, там казвам ми да, бях с 30 супер яки хора. Това е едното и според мен е най-важното, окей, едно от най-важните неща. Другото нещо, което беше, че аз се научих, че предприемачеството може да бъде преподадено и научено, защото то е процес. И според мен това те се опитат да ни предадат там. Цялата програма мисля, че е точно заради това. Защото, значи, нека не се лъжим, какъв е шанс след това да направим успешна идея, да направим милиони, при положение, че отиваме там с 30 човека, които не се познаваме, това е супер ограничен пул от хора, и имаме 5 седмици да разработим някаква идея. Това е, леко казано, нелепо. Но минаваме през процеса, който е от стъпка номер едно. Идеята, минаваме през финансите, през всяка една стъпка. И това хората го учат 4 години в Бабсън, най-добрия университет в Штатите, в мое впечатление и в света. И да, по предприемачество. И ние това трябва да направим за 5 седмици, което също е доста трудно. И наистина там се опитам всяка секунда да направим да се брои. Така, това е нещо, което според мен е двете неща, които най-много ще спечелите от тази програма. Ако се опитате, тая година, следващата година и така, докато не стигнете до там, ако това е, което наистина искате. Това е. Много неща могат да се кажат, но нямам време. Кажем, който между другото аз не съм го гледала. Така че се надявам да е... Да няма компромат. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I chance to travel the world, but I don't have any plans.